Здравейте и добре дошли в Движи се добре. Аз съм Галя Дензел, с мен е моята приятелка Нада, с която ще ви покажем заедно как по-добре да стоите прави, как по-правилно да позиционирате тялото си за различни ежедневни дейности. Ще започнем с позицията, която повечето от нас заемат, когато стоят прави. Нада, искаш ли настрани да се завъртим? Някакси да покажем, когато при теб идват хора, които ги боли кръста или не се чувстват добре, или току-що са родили и се възстановяват след раждане. Как идват повечето от тях? Как изглеждат? Аз ще ти покажа горе-долу как изглеждат, като дойде при мен. Много преувеличено ви го показваме, за да видите как всъщност тялото може да заема различни позиции. Можем и отпред да го покажем. Много рядко виждаме хората позиционирани по начин, който е най-щадящ за ставите, най-щадящ за мускулно-скелетната система и който ви позволява да използвате цялата задна част на бедрата, мускулите на седалището, на корема, така че да поддържате без каквото и да било усилие тялото си. Първото нещо, което правим с Нада, когато някой дойде при нас се оплаква от болки в кръста или коленете, или просто иска да се чувства по-добре, да функционира по-добре в ежедневието, е да видите къде сочат стъпалата. Ако малко помарширувате на място и така подскочите няколко пъти, ще видите как по естествен начин стъпалата ви се позиционират някъде. Твоите са малко по-широки от моите, нали? Да. Да. Моите са малко по-теснички. Едното ми стъпало обикновено сочи малко навън. Това се получава не само заради ежедневните дейности, които правим като шофиране, например, твоето любимо, или пък начинът, по който носим обувки, но и от това, че сме се научили от нашите родители и хора, които са около нас, как да се позиционираме в нашата култура. Може да видите, че хора в една държава позиционират тялото си по един начин, в друга по друг, или пък някой, който е бил танцор, изглежда по съвършено различен начин от някой, който се занимава с бойни изкуства. Това, което ние търсим, е биомеханичния най-оптимален начин да застанем. Затова това, което ние правим, е да поставим стъпалата да сочат напред и да ги поставим да са на ширината на таза. Когато говорим за таз, ето тук може да намерите едни две костички, които са лесно може да напипате, и по тях да измерите ширината, на която да поставите стъпалата си. Две неща. Стъпалата се сложат напред и са на ширината на таза. Второто нещо, дай да се завъртим настрани. Второто нещо, което ще покажем, е как обикновено хората идват с таза изнесен напред. Много често може да видите, особено след бременност, ако човек се е позиционирал напред дълго време, или примерно ако държите дете дълго време, ти имаш опит, много повече от мен, как за да пестим усилия, да пестим калории също така, таза застава напред и така го отпускаме и по един пасивен начин се държи в пространството. Това не позволява на мускулите да се натоварят и да ви държат, а по-скоро седи в пасивните тъкани, в връзковия материал, в ставните повърхности и товари много кръста. Така че нека да се опитаме да позиционираме таза, ако откриете, поглеждайки се отстрани, ако откриете, че една права линия прекарана, даже ще покажа ето тук върху тебе, една права линия прекарана от таза надолу, по-скоро стига по средата на стъпалото или в предното ходило, отколкото в глезена и в костичката отстрани тук, която се вижда, може просто да вземете цялото тяло, ще те хвана да покажа, и лекичко да го преместите назад. Ако искаш, опитай още веднъж, отпусни таза напред. И просто ще вземете цялата тази система от кръста надолу и ще позиционирате таза назад. Много хора се опитват да направят тази подредба или това подравняване, завъртайки самия таз навътре и навън. Навътре и навън. Или напред и назад, напред и назад. Идеята не е да ротирате таза, т.е. да промените позицията на таза спрямо кръста. Идеята ще се завъртиш и да покажем малко по-близичко. Така. Идеята е, ако таза ви е по-скоро напред и усещате тежестта на тялото върху предното ходило, да вземете цялата долна част на тялото и да я сложите по-назад. Как ти е така? Супер! Супер ти е, защото дълго време практикуваш.
какво се случва обикновено, когато някой си постави тежеста малко по-назад? Какво виждаме? Стягат се много мускулите отпред на бедрата, нали? Да. Затова следващото нещо, което ще направим, е да опитате заедно с нас. Ние ще поставим стъпала на ширината на таза. Ето тук. Огледаваме една на друга. Ще сложим таза лекичко назад, така че права линия от таза да отива до глезените. И след това ще се опитаме да засечем колко напрежение имаме в тези мускули отпред, в квадрицепсите. Ако ги пипнете, може би ще ви се струват доста твърдички. И можете ли да ги отпуснете? И когато ги отпуснете, ще видите, че... Аз ще се приближа, за да ви покажа. Ще видите, че капачката на коляното, вместо да е високо, се отпуска и е по-ниско върху кръчето. Как ти е на теб? Усещаш ли го добре? О, да. Супер. Може да ви отнеме различно време. Може да ви отнеме един ден, един час, може да ви отнеме един месец. За да отпуснете напрежението в квадрицепсите. Знаете, че това е крайната ви цел, когато сте прави, не просто да сте прави, а да се поддържате с мускулите на седалището и задното бедро. Много често хората си стягат дупето, за да стоят в тази изправена позиция. Опитайте се да го отпуснете и да позволите на опашката да отиде където и е мястото. Така, другото, което искаме да погледнем, е как тази позиция, когато сме стъпала на ширината на таза, с пръсти сочещи напред, е нещо, което искам да забележите и когато ходите. Защото когато ходим, какво се случва? Има един вариант, който стъпалата се отварят широко и може да видите хора, които така си стъпват широко. Или пък има и друг вариант, в който се кръстосват. Uh-huh. Да, те някак идват пред другия. Ага, като на фотомодел, то. Като на трета портрет малко. Ти кръстоса и повече, аз по-малко. Да. За да може добре тялото да използва мускулатурата по задната линия на тялото и да ходите правилно, е добре стъпалата да започват на ширината на таза. И да остават така. Което означава, че ако до сега сте ходили с много кръстосани крака, ще ви се струва малко странно в началото. Нали? Но следете, започнете да обръщате внимание, може ли да стъпвате с стъпалата напред и малко по малко да може да развивате усет за това, кои мускули се натоварват и можете ли да поддържате таза да си стои повече над глезените и задната част на стъпалото, отколкото напред. Ще повторим още веднъж всичко заедно. Нека да поставим стъпалата на ширината на таза. И нека да проверим къде е тежестта. Дали е повече върху предната част на ходилото или по-скоро усещате повече към петите. Нека да проверим напрежението в квадрицепсите. Може ли да ги отпуснете? И ако твърде много сте стегнали мускулите на дупето, глутеосите, ако сте ги стегнали много, опитайте се да ги отпуснете, една идея. И може да направите няколко крачки напред и назад, малко ще подсходим тук. Да! И да видите, може ли да запазите тази позиция на стъпалата. Стъпалата да си сочат напред, всяко едно стъпалата да си е в уличето, под коляното, под тазобедрената става, вместо да се кръстосват или да се завъртат стъпалата навън. Това е много бавен процес. Това не е нещо, което ще се случи днес, но е нещо, на което ако обръщате внимание, до няколко месеца ще забележите страхотна разлика. На мен много ми помага, когато има плочки пред мен, да, ако са добър размер, да следя къде ми стъпва стъпалото спрямо ръбчетата на плочките, там където са фугите. Страхотно. Имаме малко време още според мен, я да погледна. Да, имаме 30 секунди, в които да ни покажем и как ако седнете на стол, ще сложи стола напред и ще те помоля да седнеш просто с колене и стъпала на ширината на таза. Много рядко се случва някой да е седнал с колене и стъпала на ширината на таза. Обикновено кръстосваме крака, или пък долу само глезените кръстосваме, или глезените влизат навътре или навън. Опитайте се през деня да обърнете внимание дали може да сложите коленете и стъпалата на ширината на тазобедрените стави и ще усетите как много по-лесно ви се получава седенето. Ние ще работим специфично и седене и позициониране на горната част на тялото съвсем след малко в следващата 10-минутна лекция, но нека за сега това да е вашата задача за деня, да обърнете внимание къде отиват стъпалата, коленете,
по време на седене, както и прави. Благодарим ви, че бяхте с нас. Повече от нас в movewellbg.com и ще се видим съвсем скоро.